Здравейте, приятели! Съжалявам за дълго отсъствие. Понякога човек не може да прави нещата, които харесва и обича, когато иска. Но все пак съм тук. Ето ме и продължаваме с третото видео, посветено на TrueNAS. Това видео ще е свързано с нашия отдалечен достъп от всякъде, от всяка точка на света, с бежични мрежи, жични мрежи и мобилни такива, през едно апче, което се нарича ZeroTier. За тези от вас, които следят канала, може би сте забелязали тук в десния ъгъл, че паметта вече е 32 гигабайта. През това дълго време на отсъствие ми гръмна и дънната платка на домашния сървър, трябваше да търся нова, съответно такава същата нямаше, така че взех една доста по-новичка. Тя обаче си върви с 32 гигабайта RAM и AMD Ryzen 5 2600 процесор, който е доста добър и много апове, виртуални машини и всякакви други такива нещица тук ще вървят без проблем, което пък е големия плюс. Голямото предизвикателство беше тази дънна платка да влезе в сървърната кутия, която си бях избрал, и това не стана по лесния начин, но сега вече отново имам работещ сървър. Да, тук имат 4 грешчици. Един от хард дисковете не може да прави self-check. Това е така, защото по трудния начин научих, че понякога TrueNAS, когато му се пипат кабелите, особено SATA връзките, и здрави и читави хард дискове ги кара да има проблеми. Така че не се плашете, ако някой диск почне да ви даде проблеми. Дори да е в degraded state, ако работи, моя съвет е, макар и да персонално да звучи, не го пипайте докато работи, тъй като и няколко диска да смените, не винаги ефекта ще е положителен и ще се оправи картинката във вашия TrueNAS. Като говорим за хард дискове и дейтасети, първото нещо, което трябва да направим, за да инсталираме апчето ZeroTier, е да прецените къде ще направите дейтасет за него. Сега, аз лично ви съветвам за всяко едно апче, което правите, да правите отделен дейтасет. При мен има два сървъра, така да се каже. Единият е файл сървър. Тук имам два диска по 2 терабайта в Mirror. Съветвам ви всичко да го правите в Mirror, така че ако стане, винаги да имате един хард диск, с който да дигнете сървъра отново. И имам един отделен медиа сървър, където са ми всичките филми, музики, сериали и така нататък, който е в Mirror. Два диска по 3 терабайта. Ето този случая, тук е degraded, един от двата диска, но както казах, работи. При мен във файл сървър се намират всичките дейтасети, които са свързани с всяка една програмка, апче, документи и всякакъв такъв тип информация, която съдържам тук. Програми също. Така че, това, което ви съветваме да си направите, аз вече имам дейтасет ZeroTier, да създадете дейтасет за вашето апче. Мишката ви трябва да е кликната върху файл сървър, т.е. дървовидното разклонение да е го тук. Ако имате някакви допълнителни под дейтасетчета, вие ще създадете поддейтасет на поддейтасета, което не ви съветвам тук. Тоест, кликвате си върху файл сървър и оттам си давате add dataset. При вас, разбира се, може да се казва по всякакъв начин, може да ви е сървър, може да ви е сървър PC или там каквото сте си го харесали. Пишете си като име ZeroTier, а dataset preset трябва да е apps. Тук винаги трябва да е apps. След което си давате сейф, аз няма да го дам, тъй като го имам, и аналогично на начина, който е при мен, ще се появи вашия ZeroTier дейтасет, който ще е наследил без да правите абсолютно нищо всички роли и пермишени. Достатъчно е да е owner, да е root, групата да е root, read, write, execute. Това е което ви трябва. След като имате дейтасета, минаваме към втората стъпка в apps. Както ви казах, вече не помня всъщност дали ви казах, TrueNAS поддържа много лесни и бързи за инсталиране апчета, за разлика от TrueNAS Core, който вече няма поддръжка. Всичко трябваше да става през шела или през терминала. Тук нещата наистина са различни. Виждате, аз вече имам 5 апчета. За всяко едно от тях ще ви посветя по едно видео, защото са важни, интересни и много полезни апове за домашен сървър. В случая, ето тук горе в дясно бутончето имаме бутончето Discover App. В случая вие си търсите ZeroTier, мисля, че е последната програмка тук. Ето така, намерихме го.
кликвате си върху него и давате бутончето Install. При вас ще бъде Install. След като го дадете, ще ви се отвори ето това прозорче. Аз сега го правя по този начин, тъй като вече е инсталирано. Ще ви се отвори ето това прозорче, в което трябва да направите настройките на програмата, за да тръгне. Първото нещо, което имаме тук е име. След това, изключително важно нещо, Authorization Token. За да стигнете до тук, трябва да инсталирате програмката ZeroTier. Пишете си в Google ZeroTier, отивате си на страничката и си даунлоудвате за вашата операционна система, в случая аз правя в тестова среда на Apple, програмката, която ви трябва. След като я инсталирате, давате си логин, ако вече имате юзернейм и парола, или sign up, ако нямате, може да се логнете с Gmail, може да се логнете с някоя друга поща, това вие го решавате. След като се логнете, ще дойдете в ето този прозорец, той ще е празен при вас, разбира се, и ще дадете бутончето Create a Network. В случая аз съм създал една тестова мрежа за днес. Виждате, че имам и такава, която ползвам. Имената нямат никакво значение. След като се създаде тестовата мрежа, цъквате си веднъж върху нея и ще ви се отвори ето това поленце. След като ви се отвори това поленце, както казахме, първото нещо, което искаме да направим е да намериме ето този Authorization Token, който ще ви трябва, за да може програмата да работи. Той се намира ето тук в бутончето Account. Натискате си бутончето Account и ето тук долу ще се намира вашия Authorization Token. Тъй като аз вече имам такъв, няма да го направя, тъй като ще изтрия моя, давате си New Token, токена ще се появи ето тук, копирате го и го пействате ето тук. Този Authorization Token. Сега, разбира се, няма да ви покажа моя. Взимате го просто ето от тук, запомнете си го обаче в някакъв ноутпадски файл, защото изчезва след това. Ако искате да си го запазите и го пействате в Authorization Token. След което продължаваме нататък с настройките. Тук не пипаме абсолютно нищо. И имаме още една настройчица, всъщност, която трябва да направим. Това е така наречения Network ID. Този Network ID го взимате, връщаме се ето тук горе, отиваме си на... Аз пък за какво отворих Documentation на Networks, влизаме си в нашата мрежа и си копирате ето този Network ID. Отново копирате, слагате си го ето тук, пействате го и е това, което трябва да пипате тук, повече не пипате. На Network Configuration давате да бъде Host Network, много е важно това да бъде Host Network. ZeroTier Config Files избирате, ако при вас е EX Volume, да е Host Path, това е много важно, за да можем да дадем на програмата пътя, който преди малко направихме в Dataset. И от тук с разлистване вече си избирате вашия сървър и си избирате под Dataset ZeroTier, за да може да създадете пътя и ZeroTier всъщност да инсталира неговите файлчета там. След като това го направите, при мен ще е Update, при вас ще е Install, давате си бутончето Install, изчаквате около 2-3-5 минути, зависимост колко ви е бърз сървъра, след което ето тук ще ви се появи ZeroTier, първо ще е Stopped, след това ще ви даде, че е в процес на качване и след това ще е Running. След като стане Running, видите, че успешно е зеленичко. Когато кликнете върху него, ще видите версията на програмката и съответно информация за нея. Това на вас не ви трябва, трябва да е Running. Ако искаме да правим някакви промени, му даваме Stop. След това си даваме отгоре Edit и можем да си променим информацията. Това е с инсталацията. За да може обаче да добавяте устройства към вашия ZeroTier, е много важно
първото нещо, което да направите е, това ще стане автоматично в момента, в който стане running, е ето тук, при вас ще се появи един искане за авторизация, т.е. един IP адрес, който всъщност ще бъде IP адреса на вашия TrueNAS Scale. Вие ще трябва да го авторизирате, т.е. тук ще се появи едно поленце, в което пише, че устройство иска да се включи с неговия IP адрес и ще има едно тикче Unauthorized. Кликвате си върху него, давате си Authorized и ето тук по базата, както виждате, ето този IP адрес, вие ще видите за първи път външния си IP адрес на вашия TrueNAS. Сега това, което виждате тук, това се раздава от рутера вътрешно, винаги е 192, 168, 1, 114, 115, 192, 196 и така нататък. Няма значение. Това е начинът, по който вие се връзвате само и единствено вътре в домашната ви мрежа, а пък ето тук в ZeroTier ще ви се появи за първи път външния IP адрес на вашия NAS сървър. Той може да започва с 10, може да започва с някаква друга цифра, обикновено може да бъде нещо такова. Помнете го този адрес, защото чрез него може да достъпите други устройства до вашия сървър, TrueNAS сървър отвън. Активен ли ви стане ли ви този адрес тук в ZeroTier, вие всъщност вече на практика ще имате достъп от всяко едно устройство навсякъде по света до вашата мрежа. Как ще се случва това? ZeroTier клиента ще трябва да си го инсталирате на всяко едно от устройствата, което искате да ползвате. Той след инсталацията ви ще се намира, тук в случая е Mac, но ето по този начин горе. Ето виждате, че това е същата мрежа. Всъщност това е другата мрежа, в която съм се вързал, не тестовата, но той ще се намира тук горе, ще е активиран. Тоест, когато го инсталирате, той просто ще поиска да копирате вашето Network ID, да си дадете Join New Connection, Join New Network, там ще ви поиска това Network ID и всъщност по този начин на всяко едно устройство, което искате да ползвате, го повтаряте това нещо, вие го асоциирате това устройство с ZeroTier. В момента, в който вие копирате този Network ID на Join New Network и ID-то стане активно, т.е. може да дадете старт при логина, автоматично, аналогично на това, което ви казах, всеки нов IP адрес ще се показва ето тук и реално ще иска авторизация. В момента, в който дадете авторизация, вие може да си кръстите устройството с каквото искате име. Има различни туториали за това, специално посветени на тази конфигурация за ZeroTier в интернет. Вие по този начин ще присъединявате това устройство към ZeroTier, а и оттам по този начин във вашия TrueNAS, защото всъщност ZeroTier е инсталиран в TrueNAS-а. Тоест тази първа конекция ви гарантира, че този сървър, който имате, ще бъде сървъра, който вие ще достъпвате от всяка една точка. Работи безотказно. Надявам се и това видео да ви е било полезно. Лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте и до следващия път. Чао от мен!